Болката слиза по крака, изтръпване, кръста дърпа при ходене и седене. Познато ли ти е? И това не винаги означава, че е проблема в нерва. Много хора мислят, че проблемът е или дисковата херния, или седалищния нерв, но има и други причини, като стегнат фасцит, напрегнати мускули, възпаление в тъканите и натиск, който е върху седалищния нерв. И за това болката слиза по крака, имате парене с изтръпване, имате схващане сутрин, има трудно седене или навеждане, тежест в кръста и таза и болката не спира от нищо. Седалищният нерв рядко се дразни сам. Обикновено винаги има нещо около него, което да го притиска или да го опъва. И как да разбереш кога болката е от седалищен нерв и кога болката е от мускул? Сега ще ви кажа разликата. При седалищен нерв винаги има повече изтръпване, парене, чувство като се едно минава ток, мравучкане. Докато при мускулното напрежение има много повече дърпане, стягане, тежест, схващане, ограничено движение, болка при навеждане и при седене. Кое е най-важното? Да не се чака да стане хронично. Тялото ти вече дава сигнал, щом имаш тези симптоми. И колкото повече чакаш, толкова повече започва организма да компенсира и напрежението дърпа цялата линия на крака и на кръста. И при такива състояния е важно да се отпусне самото напрежение, да се успокои възпалението, което не става за седмица или за две, и да се намали дразненето на самия нерв, да се върне движението без страх и притеснение. Ако ти изпитваш болка в кръста, имаш ишияс или болка в крака, имаш изтръпване, мравучкане или просто имаш стягане при движение, не чакай да се влошат нещата, напиши ми нерв налично и ще те насоча какво може да ти помогне.